Майсторе, от село Рибник беше, а как се казваше? Костадин. Костадин Чи. Тулип. Тулип. Тулев. Да. Когато те търси някой да знае поне за Костадин Тулев от село Рибник. Това са специално багетките. Аз ги заснимаме. Майсторка, какви магии ползваш? Какви магии ползваш? Да говориш, примерно, кога работи лимбаеш. Запитване на багетите, какво те интересува? А ти го умствено задаваш въпрос към багетите. Да. Търся вода, търся вода. И на друго не реагират. Само на мисълта. На енергийното поле. Като откриеш вода, като почнеш да търсиш друго, подминава се водата, не му вода. Значи ти ако си говорил с багетите, че искаш да намериш вода, то и злато да мине покрай тебе, нека няма да го отчете, така ли? Да. Няма да ги отчете. Да. Въпреки, че си изгубил пръстена, тереш пръстена, обаче мисълта за вода и си ти подмина. Точно така. Това е много интересно. Да, от Кобрат Томов. А от Кобрат Томов ли още си имал контакти с него? На времето. Браво. Това беше бай Костадин от село Рибник, който работи с багети. Ето ги тук. Така. И открива вода. Ако някой иска да му намери вода, може да го потърси в село Рибник, Петричко. Бай Костадин.